Аз съм Мартин Карбовски, вие сте в YouTube канала на Мартин Карбовски. Много ви моля за пореден път, ако гостът не ви е симпатичен, не наказвайте водещия. Това е много просто. Ние постигнахме една особена демокрация, защото карим човек, който в момента изглежда спорен. Аз няколко пъти си промених мнението за него. От Итана са ми говорили само лоши неща. Соня Култоклиева се опитва да го убие с думи във Фейсбук. Той според мен е направил услуга на демокрацията, независимо от неговите подбуди. Радостин Василев е при мене, а мене се ми идва да говоря това, което ти измислил пряко. Просто на езика застанало това от Соня и от Фейсбука, нали? Ще ме простиш на ти, може да си говорим, нали? Може. Как си? Чувстваш ли се прав? Прав ли си? Морално прав? Морално корим ли си? Добре съм. Не съм спокоен. Последните дни са много напрегнати. Не мисля, че съм морално корим, при положение, че с действията, които правя винаги, защитавам само националния интерес. И това ми дава свобода и спокойствие да казвам това, което мисля. И в същото време ми дава и напрежението да правя неща, които обикновено се струват много странни на свикналото да живее в затъмнение българско общество. Така е. Между другото, за първи път тук имаме толкова охрана. Имаме 4 човека, един е дори пред вратата. Между другото, трябва да ти кажа, че Митрофанова, като де тук, беше дойде сама с една момиче дойде. Не знам защо така. Всъщност... Да не го казвам това ли? Защо? Заради Митрофанова ли? Каса дума за Митрофанова, вие ми казвате какво казвам, ще казвам какво си казвам. Извинявай. Всъщност, само с един човек охрана съм от полицията в момента. Това са колеги. Така ли? Да. И той якия също е колеги. Да. Не знаме ги тия колеги. Добре, искам да разбера първо подбудите, защото основната интерпретация на това, което направи за втори път, така предаваш ги, то е условно, това зависи от гледната точка, кой кого предал, е, че не са ти дали да ставаш министър на спорта. Преди малко се пошугувах, не, че да. И на мен като ми ядат, и аз ще си ядосам, нали? Просто ако може някакси да го опровергаеш, защото каза в интересите на нацията и на това, че да заживем затъмнение. Това е много плоско твърдение, тъй като аз не съм имал претенции да бъда министър на спорта и този въпрос беше уточнен между мен и Кирил Петков още преди 20 дни. И напротив, ние избрахме, избрахме човек, който беше много подходящ за министър на спорта, Димитър Илиев, който и аз го подкрепих и с когото щяхме да работим много добре заедно. Но това беше преди 20 дни, когато с промяната коментирахме още правителство на малцинството. За съжаление, в последствие вие виждате какво правят те. Извъртяха това правителство на малцинството в откровено коалиционно правителство, което за мен е замислено много отдавна. Просто правиха един танц пред обществото, с който да го оправдаят, да го обяснят, да изглежда по-нормално. А когато напуснах Има такъв народ, правителството, в което работех, имаше сериозно и силно антикорупционно насочено така действие. Когато лятото Кирил Петков ми се обади и ни покани да помогнем да продължаваме промяната, да участваме с тях в следващите избори, аз му казах, че нашите условия са две. Да продължа антикорупционната линия. Второто беше никога с ГЕРБ. Под никаква форма, за нищо. Той тогава обеща ли те? Обеща не само на мен, обеща на много хора, свързани с нас, защото аз влезнах в промяната с много хора. Експерти, хора по области, хора, които бяхме напуснали ИТН заедно. Защо напуснахте ИТН? Защото това, което направи Слави Трифонов точно в момент, в който можеше да обърнем хода на събитията, ми се бори правителство, което се бореше много активно срещу модела на ГЕРБ и ДПС. Тогава. За съжаление, една година по-късно ситуацията е коренно различна и тези хора, които бяха свалени от ГЕРБ, тези хора, които бяха усмивани една година, обиждани доскоро, дори днес в Народно събрание, намират в себе си някакъв аргумент, някаква мотивация да седнат с тези, с които арестуваха, тези, които всъщност промяната се бореше и влезна в парламента именно заради това, че обяви, че антипод на ГЕРБ, намериха морални подбуди вътре в себе си да се прегърнат. Необяснимо. Хронологията на твоето решение да направиш това, което направи. Хронологията, как се започна? След като чухме записа, аз реших да правя това, което ще правя, защото не ми позволява съвестта да не го направя. А по отношение на твоето твърдение или по-скоро теза, че съм обиден, че не съм министър, мога да ти разкажа за 2 минути цялата хронология. Преди 2 седмици в събота, 9 сутринта ми се обади Кирил Петков. Тогава беше идеята да правим правителство на малцинството. И ми каза, Руди, здравей, викам здравей, може ли да направиш крачка встрани,
да не си министър на спорта. Аз направих крачка в страни. Генерал Атанасов направи, Калина Константинова направи. В името на това да ни подкрепят ГЕРБ. Ти си им основен дразнител, Рашков, ти, аз. И аз казах, да, няма проблем. А имаме ли човек? Да, моля те, помисли да сложим човек, който е експерт, отпред да работи здраво в тази насока. И аз казах, добре, ще помисля. Обадих се на този онзи, който знам, че... Те ти казаха, дай човек друг, който... Дай човек да, да не си дразни. Точно така, но да е част от структурата. Да. На следващия ден, аз бях говорил с този човек, който смятам и който е писал програмата в спорта на промяната, който е с опит, ми се обади академик Денков и ми каза, здравей, Радостина. Викам, здравейте, академик Денков, аз съм на почивка извън София за два дни. Казва, избрал съм еди кой си да е министър на спорта. И аз казвам, как ще изберете него? Той е корупционер от ГЕРБ. Е, нали беше уступил? Квото изберат те това? Ма той е човек, който аз като министър съм хванал в корупция. Който? Няма значение. Не мога да го кажа. Добре. Това означава унищожаване. Да, пак да. Ами Радостина, той има много различни виждания по този въпрос. Говори с Кирил Петков. И аз пиша на Кирил Петков, това лице е корупционер. Аз ще ти докажа, че е такъв. Не може да е министър на спорта. И той ми вика, моля те, ела на Чаталджа в понеделник. Аз, Кирил Веселински, Венцислав Петков и моят кандидат за министър отиваме на Чаталджа. Той е член на промяната, също част от промяната. Там е академик Денков и Кирил Петков. И при разговора аз казвам, нали, че този човек се наложи да им докажа. Да. Доказах им по безспорен начин. Ти им показа, че човек е корумпиран. Че този човек е корумпиран. Да. И че не става за министър. Който те са избрали. Кирил Петков го прие безусловно, че съм прав и че не става. Денков се разсърди. Стана му неприятно. Така. Че не става този човек. Да. И Кирил Петков каза, ма дай тогава да говорим с човека, който беше мое предложение. Каза, няма проблем, дайте, намерете някой друг, ако трябва, но дайте тогава. Да не е корумпето. Да, дайте да сложи Митко Илиев. Да. Каза Кирил Петков. Аз казах, съгласен съм. Денков ми каза на мен, на този разговор, по време на този разговор, че насоката на това правителство, че насоката на министъра на спорта няма да е антикорупционна. Какво? И аз насоката на това правителство, което те структурират в момента. Академик Денков ти казва, че насоката... Бъдещия премиер. И насоката на министъра на спорта няма да е антикорупционна и че на него не му трябва Джоване Фалконе, а му трябва друг профил. Край на цитата. За мен Денков в този момент приключи. Т.е. антикорупционната линия, той я задраска с обратна аргументация, казвайки ми, че явно ще е корупционен на това правителство състава. Да. Подкрепих Димитър Илиев с две ръце, страхотно момче. Кирил почти се нави, така. Той Кирил го предложи. Кирил аз го предложи, подкрепих. Да. Кирил Петков го предложи, да. Аз го подкрепих. И от тогава нататък това е моят човек за министър на спорта. И не съм обиден. Да. В момента, в който този запис излезна, аз чух какво казва вътре Митко Илиев. Какво? Че няма да подкрепи, защото това е мотивацията му да се захване с промяната и се отказал. И те сега трябва да се търсят друг министър на спорта, за което го поздравявам. Да. Това е истината за Министерство на спорта. Там разбрах, че всъщност друг ще е профила на това правителство. Mm-hmm. Не им трябва проблем като мен, който бори постоянно с... Василев обясни, защо не му е мотивация да пусне записа министерския пост. Разбира се, че не е. Защото аз нямам никакви болни амбиции да бъда министър на спорта. Митко щеше да се справи перфектно, ако можех с нещо, щях да му помагам. В правителство на малцинството. Аз в правителство на малцинството на ГЕРБ не мога да се появя като министър, подкрепен от ГЕРБ. Аз като министър на спорта в съвместна коалиция с ГЕРБ не мога да бъда министър. Това е пределно ясно. Но в правителство на малцинството, ако имаше един приемлив министър, аз нямаше един проблем с това. И просто фигурата на Радостин Василев... И нямаше да пуснеш запис. Не, щях да го пусна при всички положения. Той излезе много по-късно. Той излезе преди 3 дни. А това се случва преди 20. Предателството си е предателство. Радвам се, че Митко Илиев в записа взе позиция, че е против всичко това. Те излъгаха ли те, че... Излъгаха ли те за министъра на спорта? Излъгаха. Те никога не са ми го обещавали. Да. И аз никога не съм го искал. Не за самото тебе, не за самия тебе, а за... И казаха ли, че назначиме? Той пък после се окаче друг. Не. Напротив. Търсихме общ вариант. Кой да бъде. Но това, което чух от академик Денков, беше шокиращо предложение. Затова те питах дали е цитат, защото може... Цитирахте? Импровизация. Не, напротив, аз имам трима свидетели, които двама в момента са тук при теб. Дали една дума съм казал, която не е била така? Целта на това правителство няма да бъде антикорупционно. Профилът няма да бъде. Профила. И на министъра на спорта. На мен Джоване Фалконе не ми трябва. Джоване Фалконата не ми трябва. В спорта. Ще не знам къде. По принцип не ни трябва. Да.
Вероятно, това е острия разговор. Той никога не ми е казвал, аз никога не съм говорил с него. Какъв ще бъде, аз не съм искал да бъде. Василев в момента ви казва нещо много важно. Арестуваха Борисов, после се прегърнаха с него. Ако си от кухнята, обясни ми го като на избирател. Как стана така? Аз не мога да ви го обясня, тъй като в тези задкулисни разговори, които се водили, не съм участвал. Бойко и Кирил. Водени са някакви разговори някъде, със сигурност. Къде? Не мога да обясня. Питаме, че трети път днес къде са водени, защото разбрах, че да... те са се срещали на много места. Срещали са се, не са крили от Националния съвет и от групата, че се срещат, но не знам къде. За мен проблема възниква от това, че линията, политическата линия, която ме накара да стана част от политическия процес и ми донесе толкова много негативи, включително и този прякор, с който ти ме наричаше, е последователна. Това е линията против статуквото и против модела ГЕРБ. Тази линия, с която много хора излезнаха на площадите преди 2 години и половина. Тя е достатъчно мотивираща и тя мотивира страшно много хора да се захванат с политика. Когато отстъпваш от тази линия, в един момент, в който хората очакват от теб да си последователен, това за мен е огромно предателство спрямо избирателите. Не можеш да оправдаеш прегръдката си с ГЕРБ, с трябва да има на всяка цена правителство. Защо? Кое се промени толкова много и кое страшно стана за държавата от удължителния закон за бюджета? Нищо, сега пак ще приемем такъв закон, поради това, че 2 месеца продължаваме промяната и ГЕРБ играят един валс в Народното събрание някъде тайно и в един момент обявиха, че са коалиция. И си разказваха в този запис, който аз публикувах, как ще обясняват на хората всъщност, че това не е така, както им се струва на хората. Господин Карбовски, в записа има изключително грозни неща, изключително страшни политически неща, но има и неща, които са заплаха за националната сигурност на България. Има. По същия начин щях да постъпя, ако се говореха неща, свързани с руско влияние, с руско посолство. Абсолютно принципен ми е подхода. Не ти вярват, че е принципен. Разбираш ли го? Смисъл, сега аз съм само посредник, дори няма сигурно да кажа дали аз вярвам. Сигурно е така, защото хората. Защото не забравяй, че ти беше част от много бързо социалния асансьор проработи за тебе. Хоп, от Габрово ли беха там листите, изскочи на спортен министър. Това е благодарение на Слави Трифонов. Това не е вярно, аз съм бил... Слави те направи министър, ти го предаде. Аз не те укорявам, но се чудя, що го направи. Между другото, един, да. И последно, защо не ти вярват, че имаш и друг предвид? Може би си обиден, може би си твърде амбициозен. Не. Предполагам в момента, да. Защо не ти вярват? Първо, аз станах част от Има такъв народ през 21-та година, 20-та година всъщност още, като експерт, който имаше много голям стаж след гърба си, зад гърба си. По право и по спорт. Аз съм бил 10 години преди това адвокат. Ти беше ли на тия изпитвания, които Слави направи с различни хора, които... Не, аз бях поканен в последствие. Че Слави ги направи там, нито един от тия хора, които се появиха и загубиха времето. Той нали записваше хора, които имат идеи как да оправят България. Някаква част се появиха. Да. Така че аз се появих още в 45-то Народно събрание като председател на правната комисия в парламента, която смени изборния кодекс. Итана. Да, и направихме само машините да бъдат. Да. Впоследствие съм бил в 46-я парламент и в 47-я парламент, когато стана в правителството. Не видя ли, че Слави е авторитарен и няма как да мелите с него? Много бъжно. Трудно ти е да видиш. Да го слушаш, са, такъв е. Много трудно е да видиш, при положение, че си го виждал 3 пъти този човек общо. А той комуникира с много тесен кръг хора около себе си. Господин Трифонов, аз съм виждал много по-често, отколкото господин Василев, обаче ме никога не поканихте да стана министър и да участвам в партията там. Само за себе ме поканихте, колкото да. Между другото. Аз, освен в спорта, развивах програмата на Има такъв народ и в правосъдието. Те имаха много добри идеи. Така че, една история да ти разкажа. Искаш ли интересно? Да. Вечерта, когато бяха определени министрите, аз не знаех, че бъда министър. Господин Трифонов... Не, сериозно, не знаеш, че бъдеш министър. Да, господин Трифонов ме покани. Предполагах, но не знаех в неговото там студио, където е с 7-8 телевизията. И ми каза всъщност, че той не е искал това министерство на спорта, но така му се е паднало. Тоест, той ми даде много сериозна мотивация за работа. Естествено, аз няма как да се обидя. Работих с всички сили. Показах в Министерство на спорта колко безобразия са правени през последните 20 години. Чакай да се върнем на това. Така че аз не съм предал господин Трифонов. Той предаде българския народ. И това е резултат в момента. Тези 11 метастазиращи еоглени в парламента негови са резултат от предателство спрямо тези, които му ходиха на кастинга, спрямо избирателите му, които бяха над 650 хиляди, спрямо експертите му, които положихме огромни усилия без пари да се борим за кауза. Не разбрах как се става министър. Винаги питам това как става. Трябва министър. Първо да си много подготвен. В България обаче механизма най-вероятно не е същия, защото аз видях хора, които са
доста така компромисни. Разкажи ми, той ти се обади, ти не знаеш. Не. Аз си правил постъпки. Аз година и половина по-рано. Година и половина по-рано аз отговарях за сектор спорт и изготвих цялата програма на партията. То беше ясно, че ако сектор спорт се падне или се поиска, министър ще бъде Радостин Василев. Да. Това не е имало съмнение, вероятно. Нали? Да. Но истината, кой ще бъде министър, кое министерство ще бъде разпределено на ИТН, стана, мисля, че ден-два преди. Разбирам, че твоето желание е да се чувстваш и да бъдеш представен като експерт по спорт и право. Това е. Аз винаги съм бил такъв. Да. Аз все още не се чувствам като политик, но ще ми се наложи и трябва да го проумея това нещо, защото ситуацията, в която изпадаме, е строго политическа. Да. Относно твърденията, че съм искал да бъда сега министър на спорта и съм разочарован. Да. Кирил Петков вчера го опроверга. Нито ми е предлагано, напротив, бях помолен преди 20 дни да направя крачка в страни. В името на това ГЕРБ да подкрепи правителство на малцинството, защото ГЕРБ не ме харесват. Mm-hmm. И аз съм съгласен с това при положение, че слагахме човек, който разбира от спорт и който щеше да се справи. Така че това е една лъжа. Да. А не можеш да имаш мотивация, свързана с лични интереси, да си министър, при положение, че в записа, който публикувах, не е изтекал, както днеска говорих в Народно събрание много хора, аз го публикувах, се говори за държавна измяна. Значи по отношение на мотивите, с които Радостин публикува това нещо, аз го написах. Независимо от мотивите, това свърши добра работа, за да знам аз какво се случва на този съвет, как се казва това, вашата организация. Национален съвет, то не е наш, аз не съм член там. Заяждах се доста журналисти, как е направен записа, защо си го направил, как е направен точно, нали? Защото ако на Zoom натиснеш да записваш, то другите ще виждат, че ги записваш. Mm-hmm. Това е чисто технически, защото... Да. На таблета съм ги записал. Ама Zoom-а тогава не показа ли? Не, разговора работеше на телефон, аз ги записвах през таблета. Да. Това е технически. Аз днеска си говорих и с моя екип. Има една дума, която обсъждаме напоследък. Тя е хюбрис, това е високомерие. Хората от ПП са толкова високомерни, че си позволяват да говорят тия неща, почти публично вярвайки си и не разбирайки къде е проблема. Още една мотивация търся. Разследван ли е Радостин Василев за нещо свързано с министерския му пост за краткото време, което е бил? Радостин Василев си даде имунитета за казуса с Христинка, който... Да, за знае, това само. За това, да. А някакви далавери в министерството? Няма далавери в министерството. Не. Сигурно има някакви има сигнали. Търсене? Да. Аз не съм викан, не съм търсен, но след моето напускане, след като разкрих Слави, имаше сигнали срещу нашето управление на министерството. Нямам никакви притеснения по този Нямаш въпрос. Притеснение. Не. Добре. Защо говорят... Има нещо, което не разбирам от новините. Те говорят, че си бил принуждаван нещо да направиш. В какво си бил принуждаван? Има някакво разследване, че си бил притискан? Има самосезиране на прокуратурата. От какво? Те се самосезирали. За какво? За това, че... А сега аз не съм чел детайли по досъд, нямам и право. Аз съм повикан, попитан съм въпроси, отговорил съм на въпросите. След изказването на Кирил Петков, вечерта преди ние да направим пресконференцията, прокуратурата се самосезира по кой член, по какъв начин, дали е за принуда, аз не знам, но вечерта получих обаждане от органи на полицията, от различни служби в България, се опитваха да ме издирват, аз не си дигах телефона, заради многото журналисти, които ми звъняха, да ме предупредят, че има заплаха за моята сигурност. Реална. И аз трябва много спешно да бъда... Това е друго. Това е във връзка с това нещо. Явно в, не знам, прокуратура или органи. Кирил, притискал ли ти да не пускаш запис? Сега много важно нещо. Никога не ме е заплашвал нито Кирил Петков, нито Асен Василев, нито са ме изнудвали, нито са ме притискали. Те помолиха да не пускаш суба, така не го пускай. Не, никога не са ми е помолили да не го пускам, защото те на практика не са знаели ние какво ще направим. Това беше гърмене в тъмното, което направи той вечерта, намеси служби, дълбока държава. Не съм съгласен, Радостин. Не беше гърмене в тъмното. Той подозираше, че ти имаш просто каза, един, защо? Не два, не три, да. Ами и монтажи, подозираше много глупости, работа по случая. Глупости, да. Е, защо да е гърмене в тъмното? Той знаеше гърмене какво в тъмното имаш... е, защото най-вероятно Кирил Петков го е страх от други записи. Имаш ли други записи? Не, нямам. Радостин Василев не разполага. Но той го е страх най-вероятно за клипове, свързани с тия парапети, с които го тероризира две години. Той има от какво да се притеснява от записи, а аз пуснах нещо, което... Скажи официално... да кажа, че той е гузен. Той е много гузен и уплашен. И онова нещо, дето го правихме там, ако някого е снимал, какво ли ще стане? Най-вероятно е това. Сигурен си? Аз ще радвам да имаш други записи. Почти съм, ако не, ще се бориш с, други записи. С империята, бори се с размахвай го това меч. Това е. Това е национален съвет пред над 50 човека. Това не е моя тайна среща с него. Това, това не е спалня е някъде. Е много важно да го разберете. Лош, добър, Радостин Василев не е записвал тайна среща, а официално говорене на собствената си партия.
И при това съм поканен на този национален съвет, без да съм член. Да. Получих покана по имейл. И никъде не беше написано, че е таен, че е конфиденциален. Аз, айде, не беше записано. Аз не бих ти се доверил. Ще покана. Мишото един път Итана сега. Ама чакай, какво стана с Итана? Казах истината. Година по-късно за цялото общество е ясно. Това вече аз дори го забрах. Дори не мога да го коментирам вече. Но сега аз се радвам, че ти пусна този запис. Казвам го честно, дори да ме псуват собствените ми зрители. Защо? Защото аз съм живял във време. На колко си години? 38. Майко, толкова млад. Аз съм живял във време, когато Политбюро се събираше, ЦК на БКП, и те си говориха нещо там. После излизаше едния трефалета, пишеше. Те решиха официално да се повдигат трудовата... Глупости, глупости. Никой не разбираше какво са си говорили там. Те може да се псували, да се били с бастуни, да са си дърпали очилата. Никой не знаеше какво си говорят. Аз исках да разбера какво си говори на политически форум, когато сме уж при свои хора. И накрая Радостин Василев реализира това мое искане, за което трябва така да благодаря. Ти показа лицето на тези, които искат властта. И най-страшното тук е за всички хора, които смятат, че Радостин е лош или че аз в момента едва ли не го изпирам. Ползвам думи от записа, нали? Е това, че лъжата започва с идеята арестувам Бойко Борисов, борим се срещу Бойко Борисов. В един момент те казват, че го изпереме. Това е. И казват, че ГЕРБ не има реален враг, а маркетингов враг. Да, затова този запис трябваше да стигне до мене. Иначе аз нямаше да знам какво пратя. И затова ще помоля Русин Василев да ни даде още записи. Убеден няма, за съжаление. Убеден съм. Имаш. Защо Недялко написа, че има някакъв запис с пъшкане? Пик. Нямам представа. Тези не ги следя. Опитам се поучително да разбера дали... Така, няма. Смятам, че може и да има, може и да няма. Не, нямам. Смяташ ли, че това са лостове, за да спечелиш нещо за себе си? Честно. Не. Аз мисля, че виждате, че в момента с това действие почти загубих всичко. Да. Но... И чувство, че няма да те търсят повече в политиката проблем, много. Няма проблем в тази работа. Важно е обществото да знае истината. Сериозно? Пък и като гледам кои са в политиката от единия до другия край на залата, по-добре те да не ме търсят. Защото аз няма да отида повече при тях. Да. Мисля, че е назрял момента, на който... Убедителен ли? Казаха, че си убедителен. Не, аз съм честен. Абе, сега аз съм мнителен пък и не вярвам на никого. Така. Особено в една такава ситуация. Но пак ще кажа, не знам дали си видя какво написах, за мене той свърши работата на журналистите. Те трябваше да изнамерят такъв запис или да се вмъкнат нека си, за да разкажат какво си говори. Защото борците срещу Борисов се оказаха негови и брици. Категорично това съм... Ето една мотивация сериозна, която изкарах записа. Това е сериозна моя мотивация. Какво си работил някога? Ти работил ли си работа? Смисъл такова, обвинявате, че нямаше трудов стаж, това нова. Сериозно ли? Да. Не, смисъл аз не знам. Аз съм завършил 2008 година и 15 години практикувам юридическата професия, като от 7-8-9 години съм адвокат. Адвокат? Да. Да. И смея да твърдя, особено в сферата на спорта, доста сериозно популярен. Далече от политиката обаче доскоро, 2 години, да. И на тема политика. Така че това е най-жалкото твърдение за мен. А, не, има по-жалки. Значи, идеята е, че втори път предаваш хората, които сте се доверили. Не предавам никого. Българите обикновено се знаят, че са една чета. Ако приемам, че и Итана си предал, и тия си предал, как приемаш нещата? Че непрекъсто се бориш за свобода и демокрация, за честност, за... Абсолютно. Аз имам собствени разбирания за това, кое е правилно и кое не е. И както в Итана, аз му казах на господин Трифонов, аз на лидери не робувам. Да. И на стереотипи, и на заповеди. Ако той е свикнал да си заповядва на екипа, няма как да стане. Много ядове ще береш. Така при да Продължаваме промяната, предупредил съм ги, може би, 3-4 пъти в разговори, че ако има отстъпление от принципите, с които те се появиха на политическата сцена и принципите, с които аз ги подкрепих, те приключват с мен. Но никога не съм предполагал, че тези хора ще говорят тези неща. Те са говорили подобни неща много пъти на политически събирания. Да. Тази арогантност в поведението на лидер, особено на единия, кой? Асен Василев, я има. Нали? Тя е факт. Той е много умен. Аз го така... Не искам да говоря лошо за тях. Но аз им казах, аз съм ви партньор. Те не искаха да чуват тая дума. Не, ти трябва да ни станеш член, ти трябва да си част от нас. Аз съм ви партньор, защото аз борбата срещу модела на Борисов водя преди вие да съществувате. И ще я водя след вас. Видимо е, че няма да ги има повече промяната.
след това предателство. Откъде това самочувствие носиш? Ами не мисля, че имам самочувствие, по-скоро оценявам реално ситуацията. Пък и няма да е лошо да се знае, че аз съм постигнал в живота неща преди да стана политик. На 36 години станах политик, до тогава 26, примерно 10 години съм работил много сериозно в сферата, в която работя. А те влизат абсолютно анонимни някои хора в политиката с цел да капитализират своето участие там. Кой е казал изречението, че като се погледне човек в огледалото сутрин, той не си казва аз съм лош човек. Всеки смята за себе си, че е добър. Знаеш кога е казал това изречение? Не. Слави Трифонов. Отива му. Ами всеки се чувства за прав, нали, общо взето. Знаеш ли той какво друго повтаряше много пъти, че когато човек престъпи принципите си и обещанията си, той струва колкото въздуха над главата му. Повтаряше го много това пъти. Това се отнася и до тебе, и до него. Явно, това. Не, това за него. Само за него. Само за него, защото той се кълнеше в едно предаване, наскоро качиха в неговото, че никога няма с ГЕРБ, а сега те са горд привърженик на тая партия. И това го има, да, разочароващо е, честно казвам. Много разочароващо. Какво ще кажеш за снимката, на която Тошко и другите 10 човека едат пуканки и гледат как ти разсипваш Пепе? Еманация на това, с което и те настанаха известни, сценаристки похвати, но никакъв реален опит за политика. Смешно беше. Само това. Да. Като цяло много стават за забавление на публиката и много малко стават за креативни действия. Явно знаеш много повече от мене за политиците. Да започнем от долу нагоре. Тошко, да не ми се обиди. Какво мисли за Тошко Йорданов и ще стигнем и до дългия, ама ще мине през целия спектър. Дай твоите оценка на тези, които в момента са около властта. Тошко е добър човек. Много верен на Слави Трифонов. Изпълнява безропотно всичко, което той смята. Не мисля, че е лош. Не мисля, че му харесват голяма част от решенията на неговия лидер. И за съжаление той няма избор, но като цяло не е лош човек. Mm-hmm. Тошко има един приз. Чай малко бе пич, нали? Да, ти да не е на позицията определена, на която му импонира да бъде нито в Народното събрание, нито в политиката. Защо? Интелигентен човек. Интелигентен, но изключително недодялан и рабат. Дори не може да обяснява, категориалният му апарат не достига да обясни това, което иска не да обясни. Не си прав. А може кажем, че е грозен, примерно и нисък. Не може да обяснява. Много груб, изключително недодялане като поведение, но е много умен. Добър човек дълбоко в себе си и верен на своя лидер Слави Трифонов и като божество там. Ти можеш ли да бъдеш верен на някого? Аз съм верен на българското общество и мога да бъда верен на хората, които са верени към мен. Ще ни наобиждат сега, че се правиш на Левски, пък аз ти позволявам. Разбираш ли, отново трябва да се оправдавам. Той е тук не за да го засичам, а за да опитам да разбера неговите мотиви, постъпки и как ще продължи всичко това. Но да вървим по домовата книга. Си пием, както се казва. Не, няма. Аз мисля, че казвам обективно това, което мисля. Слави Трифонов, като вървим по партии тогава. Слави Трифонов, освен че аз казах, че е авторитарен. Аз имам 7-8 срещи общо с него. Да. Комуникационни. Много авторитарен. Огромна звезда в музиката. Тъжен и обиден под някаква форма на обществото. Сега да. Не само и сега, когато беше в управлението. Умен, чел, но за съжаление, според мен, капитализирал участието си в политиката с неща, които са много. За мен пробивът е лично при него осъществен под някаква форма. Дали е зависимост, дали е нещо друго, аз не мога да твърдя, защото водим дела помежду си в момента. Да. С него той се чувства засегнат от думите на пресконференцията, която ги напуснах. Но като цяло той унищожи своя имидж на огромен певец, на явление. Не, той винаги ще бъде певец и папата не е унищожен, дори не иска да го слушат в момента хората. Не си прави. Аз ти казвам. Песента си остава. И той просто не е свикнал някой да има собствено мнение. До болесно състояние авторитарен и може би защото му са се получили нещата по най-добрия начин в сектора, с който се занимава. Не си прави. Винаги е слушал сценаристите, винаги е слушал мнение. Моето впечатление е, че не беше така. Да. И ще кажа нещо смята, от кухнята. Слави се е продал. Нека да го викаме директно. Може и така да се каже. Може да се нарече с твоите думи. Ти каза. И аз считам, че неговите сценаристи не могат да му се противопоставят истински на откровено глупави решения. Възможно ли е те, ако Слави Трифонов е предал четата за некой лев, което ме съмнява, той е достатъчно богат, възможно ли е Тошко да не знае, четата да не знае? Напълно е възможно.
Това не му е стила, бе. Той създаваше общности. Също така. Имай предвид, че аз съм създавал имидж на Слави пред избиратели в цяла област Плевен, родния му Плевен, без той да посети нито един път офиса ни в Плевен за 2 години. И съм създавал легенди за него, че той всъщност е много отговорен към структурите си. Огромното разочарование тръгна в хората от това, че той се криеше от избирателите и в момента, в който предаде техните очаквания... Защо се криеше от избирателите? Нямам представа. Пак нещо знаеш повече. Слави, винаги ще го обичам аз. Няма да го защитавам в момента, защото има много неясноти и така съм склонен да се навеждам аз към някакво разочарование, но другия е човек, който е с толкова много енергия, толкова много постигнат. Това си е моето мнение. Замазвам се тебе. Типа нищо лошо, защото не каза за Слави, освен че не си среща работодателите, избирателите. Айде да се върнем на Асен. Като говорим за авторитарност, тези хора не приличат на авторитарни. Или, знаеш Бойко как се държи? Възмутително. Говори, млъкнете на журналистките. Но това го няма при ПП-тата. Впечатлението, което си създадох за по-малко от 1 година с тях, е, че всъщност те искат да изградят пред обществото лицето на една демократична партия, но решенията се взимат в най-тесен кръг. 2-3 лица участват в тях. Кирил Асен, 3. Лена, Лорер отчасти по-малко и всъщност всичко останало се спуска. Ти видя в записа и се убеждават и се натискат хората да го приемат. Да. Това. А то не е много приемливо. То е неприемливо тотално и то от сега е неприемливо. Стана нещо след последните избори, което тези хора ги накарат тотално да се обърнат спрямо принципите си. Мисля си, че Асен е доста по-авторитарен от двамата и това е свързано и с по-голямото му самочувствие относно интелектуалния му запас. Но за мен Кирил Петков е базисно коректен човек, който... Базисно коректен човек, който има много положителни качества. Не, който има много положителни качества и за него ми е необяснимо завъртането. При Асен не се съмнявам, но при него ми е необяснимо... Какво не се съмняваш, при Асен? Че е възможно да има промяна на възгледа относно ГЕРБ. Да. Асен е достатъчно умен, той знае как да капитализира, да действа, да мисли, но Кирил е принципен бунтар, по-агресивен, по-трудно обяснява ситуациите, но при него е необяснимо завиването и той беше гаранта, всъщност само той ни покани. Да. Ако трябва да бъда честен, аз и колегите станахме част от тях само по негова покана. Ама отново ти намекваш за едва ли не купуване. Не намеквам ДПС за... Да не. Купили дълги, а пък тия пък... Не. Бойко да е купил пък тия. Не намеквам в никакъв случай за купуване тук. Защо си промениха мнението Асен към Бойко? Асен и Кирил към Бойко? Считам, че е микс от външни зависимости. Кажи ги. Смятам, че продължаваме промяната, особено след коалицията с Демократична България. Мисля, че това отрови цялата история. Участието ни с Демократична България в обща коалиция залитнаха в една външни неолиберална... В рамките на нашата държава? Или... Те говорят в рамките на две позиции. Едната винаги е Американско посолство, другата е Европейски съюз. Какво значи говорят в позиция на Американско посолство? Посолството, посолствата. Казаха, и след това следва ли казаха? Искаха? Искаха, казаха, съгласуваха. Това не е за първи път това, което казват. Този не го иска, този това не го иска. Тоналност. Тези хора си оттат. Тези хора считат, че това нещо е нещо нормално. Много ми е важно да разбера. Чух някакъв такъв, не че съм толкова важен. Когато ме предлагат мене за СЕМ, аз чух същото, че някой се обадил на Кирил, Кирил се обажа на Слави. Не може да допуснем Карбовски да бъде член. Аз спомням казуса с теб, нещо подобно. Сериозно? Нещо подобно. Искам сериозно да ми кажа, аз заставам за думите си и ти казвам, при тях има външна намеса и нещо друго според мен. Под някаква форма, дали ГЕРБ, дали структури свързани с ГЕРБ, имат нещо, което ги плаши. Да. Защото те изглеждаха оплашени от 2 месеца. Да. Аз изглеждам ли ти оплашен? Не. Ими? Може би си просто нагъл. Оплашен съм, не съм нагъл. Оплашен съм от това, защото реално си давам сметка какви интереси съм нарушил. Сериозни геостратегически интереси, за съжаление. Аз затова написах империята. Точно така. Написах империята. Но не съм оплашен от това, което ти ме питаш за министерство, да ме ровят за някакви досъдебни. Нямам никакъв проблем с това. Ще ти намерят нещо спокойно. Окей. Ето това е. Не, за мен това е важно, защото лично го приемам и аз вече. Благодаря ти, че ми го казваш. Това е много важен въпрос. Възможно ли едно посолство в България да уточнява кой да бъде член на СЕМ в България? Ти ме питаш за СЕМ? Да. А днеска говорихме в парламента, възможно ли е това за ДАНС? Да. Което е още по-страшно. Толкова. Аз поне СЕМ си смятам, че... То СЕМ е малкото ДАНС, нали? Не е лош, Слав, да. Възможно ли? Възможно е дори за ДАНС, за ДАР,
за НСО, за военно контраразузнаване. Това явно се случва. Това допуснато ли е вече или още не е допуснато? Днес имаше изслушване на службите в парламента. Не знаем какво. Явно някой консултира такива назначения. И то имената предварително на хората, които ще ги вземат, което абсолютно няма никаква такава процедура според българското законодателство. Кое изречение свързваш ходенето в посолството? Те казват ли ходихме, сега се връщаме? Не казват, но постоянно се лансира тази теза, че с посолството и посолствата... Ама те могат да лъжат. Ама той днеска го казах и колеги народни представители. Те могат да взимат решение, да викат обадихме се горе. Днеска колеги народни представители се усъмниха, че те си ги измислят тези неща. Защото ние вече такъв им бил профила. Ние трябва те да кажат кое е посолство, защото те не искат и да кажат кое е. Да кажат първо кое е, да не се окаже. Не, то е руското обикновено. Най-вероятно. Да. Да. Но това го има там. И това налива изключително... Ама вие представете ли си един свят, в който живеем и радостина бил по-близо до това? Идвате ни хора и казват, трябва да направим това, това и това. Посолството казаха така. И ние си викаме, що му посолството каза. А освен това трябва да направим така, така, така. И между другото, посолството го поискаха и ние го съобразихме с тях. Или го одобриха. Одобриха ни го, че ние така. Нали? Да. Посолството да няма нищо общо. Това възможно, е, това е напълно възможно. И те да търсят оправдание. За мен и за сен, явно го уневиняваш. Не, това е възможно. Трябва това... да знаеш дали е истинско влиянието на посолството или не. Мисля си, че по отношение на службите е истинско. За сен не знам. Чак толкова да са навлезли в медийната среда. Каква е връзката между Кирил Петков и Лена Бориславова? Трябва да отговори самия Кирил Петков и мисля, че вече отговориха на този въпрос. А това бутане в тази тематика на мен не ми харесва и не влиза в моето план. Защото си коректен, не искаш да коментираш лични отношения. Аз не знам да имат лични отношения. Аз гледам всичко това, което гледат и българските граждани. Мога ти кажа от политическо гледна точка какво мисля. Какво? Мисля, че Лена Бориславова след всички тези неща нямаше място в листи на промяната и не можеше да бъде дори член на изпълнителния съвет. Явно не ми разбра въпроса. Тя влияе ли му? Нямам представа. Никога не съм бил в толкова тесен кръг. Само ще ти кажа, че нейното влияние върху самата партия е огромно. Там нищо не се случва без нейно знание. От пиарите, през секретарките, до правната комисия, единствения, който никога не е координирал нищо с нея или с тях, съм аз. Откъде се такова съсредоточаване на власт в толкова млади хора? В смисъл, кой ги овласти? Ами на мен ми се струва случайно. Не, ти мислиш, че всичко става след някакъв сериозен заговор, но... Освен това... След първия саботаж някъде е случайно. Те получиха, огромно доверие на обществото, защото България пъти от Осанна до Расниго е много кратък. Първо. Второ, българите даваме доверие авансово. Наша черта на, и го взимаме. Хора. Точно така. Да. Не бяха подготвени, особено Кирил. Не беше подготвен да бъде премиер. Нито имаха екип, с който да управлява държавата. Тогава Лена Бориславова абсолютно основателно, защото тя е най-умният човек там сред тях, заедно с Асен Василев, е изпълнявала ролята на премиер в сянка, според мен. Или нещо подобно. Али искаш да си говорим искрено и честно? Да, виждам, че аз съм доволен от искреността, иска да дигна още нивото. Нали? Примерно, значи защо? Личните неща не са маловажни. Защото ако някой от хората, които искат властта е гей, а някой има негови снимки в гейска полза, това означава, че този човек може да ни не просто да ни вкара война, да ни скачи всичките на контейнери, да ни прати в космоса, само защото той е така добре организиран и гледа да не се разбере това за него, разбираш? Да. И това е опасение, което е една от основателните причини да смятам. Мислиш, че някъде има компромати за Асен и за Кирил, които биха моли да ги... Това е един от вариантите да завъртят така сериозно позицията си и да не могат да намерят никакви логични аргументи за това. Чакай малко. За да се извъртят така, че от арест на Борисов да са заедно с Борисов, ти смяташ, че това се дължи на компромат в не, тази? Аз смятам, че това се дължи или на това, което казваш ти, или на сериозно външно влияние, или на някаква друга сила, която ги бута. Не смятам, че са продадени. Защо приемаш моята теза за възможна? Кажи, кое е възможно, вярно ти беше не, там. Не, невъзможно е. Ама ти си бил аз там. Аз не знам кое е вярно. Аз виждах вторичните ефекти. Ама аз не съм бил първия ешелон на продължаване. Аз не съм тесния им кръг на хора, с които те си сядаха да си обядват. Аз бях един неконтролируем народен представител, който има видими резултати, свързани с работата си. Освен това си имам пътека, по която тичам. Не се хвали тук. Не да се хвалят. Те не можеха да седнат с мен. Първо, защото на мен не може да ми споделят, че посолството ги е накарало да изберат еди кой си за шеф на ДАНС, защото аз ще им кажа, бе, как така, как така ходите при посолство да си търсите хора на служби? Нали? Как да ми споделят лични отношения на мен? Кое е по-страшното? Да не се ходи посолството и да избират шеф на ДАНС и да викат американците така казаха? Еднакво страшно. В единия случай са застрашили истински националната сигурност, в другия случай са обикновени лъжци. Да. И пак ще застрашат. И пак ще застрашат. Да. Чрез разпространяване на верни данни.
Да, особена история е това. Просто днес си говорих с Дачков, че това е тотален инфантилизъм. Има го това при просто... тях. Има го, да. Говорят глупости, забелязва ли си? Много. Да. И Асен по-малко. Много по-малко. Той по-малко и говори и бяга от проблемите като цяло, но говорят много глупости. И в един момент с моя екип сме се чудили как да понесем начина, по който те възприемат правенето на политика. Mm-hmm. Инфантилно, да. Лорер какъв е там? Личното ми мнение е, че това е човек, който е привърженик на ГЕРБ. Много близък на Кирил Петков. Той нарича Лорер свое семейство. Аз съм казал, че моето мнение за този човек е изключително негативно. Когато тероризираха и го тормозеха ПИК, Соня Култуклива и всички, за които ти говореше, Кирил Петков, за парапети, снимки, клипове и тези неща, господин Лорер си говореше много спокойно с тези медии по коридорите, а е нещо друго. Цялостната му позиция про ГЕРБ винаги била. За явна коалиция с ГЕРБ. Ама, възможно е в семейството на Кирил Петков. Той го нарича част от семейство. Не знам какво са правили заедно и кое е част от неговото семейство. Какво са правили заедно? Не знам. Намекваш нещо? Не, нищо. Просто ми се струва, че намекваш. Винаги търси втори и трети план при тебе. Моето отношение към него е изключително отрицателно. То не е тайна. Аз съм го споделял на моите колеги и в Продължаваме промяната. Липсва при него открита позиция по отношение на водена политика. И второ, той е много, много про-герб настроен, което на мен не ми харесва. Това запис как стигна до ПИК? Не е твоя работа. Кой запис? С парапетите. Как ще е моя работа? Не, това са сериозни неща. Просто, да. Искам, ако имаш други записи, да ги дадеш, да ги дадеш не на ПИКа, а на мене. Нямам. Аз с записи не съм се занимавал никога. Това ми е първия. Така че ако някой има записи, да ги публикува. Искам да предупредя, че тук ще има срещу тебе вълна. Окей, няма значение това. Не се занимава. Той сега има вълна. Абе... Забелязва ли си понякога, че българина не иска да чува истината? Да. Историята на моят живот... Да. Да продължим с домовата книга. Борисов опитва ли се да те вземе купи? Ти си специалист, ти си амбициозен човек. Защо просто Борисов не те купи? Ти не разбираш ли, че... Не ме купи Борисов. Ами не те е купил, да. Ти попречи всъщност на Борисов да се договори с тях. Борисов също искаше правителството. Сигурен съм в това. Затрудних, да. Поне затрудних сериозно преговорите в момента. Да, доволен ли си от себе си? Много съм доволен. Да, и аз съм доволен между другото. Не, значи, Борисов е враг на българския народ. Е чак па враг. Враг. Основен. Не дей така, Борисов. Това е причина за разпада на държавността последните 15 години, основна. Убеден съм в това и съм убеден, че той направи София град държава и че не направи нито една магистрала. Да, неговото канче сме наливали много. Американска история, да. Да. Но той не отиваше в американско посолство да каже така ми казаха да направим. Сигурно, това ти го казваш. Дали откъде знаеш, че не е ходил? Началниците на данс по откъде знаеш, че не е ходил? Така говориш, че едно си бил в кухнята. Не. Сега ми хрумна. Абе, възможно ли Борисов да е правил така? Не знам. Едно е със сигурност възможно. Мен никой не може да ме купи, най-малко Борисов. Говорихме за това, дали Борисов е възможно да бъде... Той лавираше добре. И той се държеше много по-умно от тия. 100%. Това се виждаше отстрани. Да. Не ти ли е мъчно сега за Борисов, като знаеш какви са тия? Да ми е мъчно за Борисов. Моето мнение е, че Бойко Борисов трябва да бъде съден и трябва да бъде в затвора. Това е истинското мнение за него. И че основната причина, поради която се случва всичко това, е прегръдката на тия момчета с него. Те самоубиха, между другото, те бяха самоубили преди да изтече, преди да пусна този запис. Хората не приеха никак добре избирателите ни, нашите общи избиратели, висенето по масите с хората на ГЕРБ. И аз смятам, че това е предателство спрямо избирателите. Какви са ти връзките с съветското посолство? Руското като съветско посолство? Нямам никакви връзки с руското посолство. Те те обвиниха, че... Сега ще ти кажа. Психодесните, тези, които се непрекъснато обвиняват и мене в глупости, че ти не даваш възможност да има демократично правителство, оформено в ценностите, в либералството. Ти попречи да има такова правителство. Аз съм гласувал за ПП. Аз не съм. Аз защо? Те, ако бяха алтернатива, аз щях да ги подкрепям. Не съм сигурен, че сега вече мога. Напротив, бих искал да направя всичко възможно и всеки мой запис, който аз съм направил, ще го пусна съвсем сериозно. Не защото не съм получил някакъв пост, защото много държа да се знае какво ни готват и защо ни го готват. Защо им трябва толкова много това правителство? Имат ли намерение да правят нещо свързано с войната, примерно в Украина, за да? Това, което аз видях през последните месеци, е, че всъщност тази линия за измислено руско влияние, ГРУ, КГБ,
световния империализъм, който от другата страна обаче, от руска страна, да, който иска да унищожи България, шанса на българското общество. Европа. Това е оправдание за една прегръдка, която всъщност има за цел само да консумира власт и да се пазят от прокуратурата. И тук дори се отклада да уневина американците, защото те искат да се гушнат и да продължат заедно. Един иска да продължи да краде, а други иска да влязат да седнат на масата и те да... Това е моето мнение за цялата ситуация в момента. Аз укрът, и това е оправдание. Много мнения, които се припокриват. Да, това е оправдание. Никога не съм ходил в руското посолство, не познавам нито един служител или какъвто и да е било там, да, както и на нито едно друго посолство. Тогава, значи, правиш услуга на Радев. Да, това е втората опорка, да, че сега това е в да, така. Моето отношение към президента е ясно. Аз го критикувах изключително много. Кога? Ми в дълъг период от време. Не съм бил интересен за теб. Да. Особено няколко негови министри, особено министъра му на спорта. И в момента нито има нещо общо с това, което аз правя и ние правим, и нито сме го информирали, нито сме се координирали. Вярвам ти. Значи са ченгетата. Той до тебе, Радулов, го бяха написали с ДС, малко биография. Значи са ченгетата. Радулов е мой колега от Има такъв народ, който напусна с нас. Да. Който е бив служител на българската полиция и тогава всички служители са част от държавна сигурност, но недоносник. Да. Да ги правиш разлика между тия, които са били гошо съседа. Много е важно да се прави. Така, да. Лена Бориславова си качи Радулов, да, негова снимка, да, там го видях, че той е бил служител, че е написал всички служители на толкова виш ниво в държавна, в полицията тогава са били служители. Нормално. Радулов има ли влияние върху тебе? Радулов е член на управителния съвет на моето гражданско движение. Върху мен по принцип имат влияние много малък кръг от лица. Но той да. И той не. И аз се вслушах в колективния глас на управителния съвет. Какво смятаме да правим от тук нататък? Е, сега вече съвсем да буташ, да буташ държавна сигурност. Толко ли не ви изглеждам сега? Ма не, ти, Радулов е бил... Се съобразил с мнението на колективен орган, да, за да извади записа. Не, за да решим какво да правим. Защото за да извадиш такъв запис, трябва да помислиш не сама, трябва да помислиш с хора, които имат трезво разсъждение какво се чува в този запис. Защото аз една седмица слушам, че в записа няма нищо, това е абсолютно нормално. И си мисля, аз ли съм нещо сбъркан, хората около мен ли нещо са сбъркани, mm-hmm, или тези, както ти ги наричаш, неолиберали, крайно фанатизирани, не, смятат, че това е начинът, по който трябва да се говори. Не, бе, той дори излезе, че те са прекрасни държавници. В смисъл, аз съм, казвам ти, аз съм демократ човек, моето семейство е страдало от режима, плевенската ми фамилия. Еми, притискани са, принуждавани, постригвали са баща ми, така и така, дядо ми трудно работа, сложна работа. Така че, но, уважавам хората, които си давали силите за България. И Радулов е един от хората, които заслужават уважение. Главен секретар на МВР. Да. Изключително подготвена тема сигурност. Да. Те в промяната няма такъв експерт. И не може да го маркираш. Радулов на всяка цена това нещо. Каза ли? Не. Ние сме, дали не, има нерви да го слуша цялото? Не, той нямаше нерви наистина. Той беше разочарован. Всеки нормален български граждан, особено пък който е... А той беше ли поканен да слуша, докато това вървеше в Zoom в реално време? Не, само аз. Не, само ти. Абе, колко човека бяха в този Zoom? Над 50. Добре. Още 10, да кажем 40, над 40, още 10 човека бяха в централата на промяната. Ти нали разбираш, че ако някой си вземе лаптопа с него на ресторант, ще слуша цялата маса в ресторанта, какво си говорят. Да. Той не е бил таен, този запис. Не, това е хубаво, че не е бил таен. Ти не си изнесъл някакъв секретен документ. Просто аз бях шокиран, като чух, че вече толкова отявлено се говори за тези неща. Или да се заявам с тебе, да, си шокиран, че не си става министър. Абе, не, ама аз съм... Добре, заяждам се. Заяждаш се, то е смешно това с това министерство. Е, сега смешно, Соня Кудуклиева също ми е приятел. Еми, тя е смешна. Много. Ти сега какво ще правиш? По каква линия? Ако нямаш други записи... Увисвам, викаш. Да. Еми, значи увисвам. Не. Какво ще правя първо? Значи, ще си търсиш партия? Ще правиш няма партия? Няма да си търси, ние създаваме партия. Създавате партия? Да. Как се казва? Не сме измислили още. Мислиме върху това. Еми, от петък до понеделник, до вторник, мисля, че за 4 дена положихме сериозно основите. Трябва да ти кажа, че аз за 3 дни имам повече структури по места, отколкото промяната за 2 години. Не мисля, че партия може да се направи с записи, а не, не за с идеология. Не за записи. Записът те прави известен и дори получаваш моето така адаптирано одобрение, нали, мога така да го нарека. Обаче нямаш идеология. Каква партия ще правиш? Спортна партия? Ще правиш лява партия? Защо смяташ, че няма? Питам. Между другото, големия проблем, нали мога да ти кажа нещо? Големия проблем на Продължаваме промяната е, че от момента, когато изчезна тяхната основна идеология антикорупция, помниш какво дойдоха на
вълната. В момента нямат идеология. Не може да ти бъде идеология Еврозона и Шенген. Категорично нямат идеология. Така, да. В тази връзка и като човек, който все пак е учил в Софийския университет, ти казвам, че ние обмисляме много сериозно проекта, който ще направим. Първо търсим хора. Той да бъде центристски проект, който много явно и много ясно поставя разграничение между национален суверенитет и васалитет. Той не може да е нито насочен на изток, нито да слугува на някой в Америка или в, на Запад, но той е евроатлантически, т.е. ние оставаме членове на НАТО и на Европейския съюз, изпълняваме всички колективни ангажименти, които имаме към тези институции, но в никакъв случай не им слугуваме и не правим това, което те говорят в тези записи. Освен това, не знам дали си забелязал, в Европа през годините в центъра минават едни християн-демократически партии, едни социал-демократически партии, които трупат популярност. България ги няма. Камов, Томов, Момов там изчезнаха преди много години. Да. Този проект, който обмисляме, неговата идеология ще бъде центристка, ама не с леви политики, десни цели или ала-бала, глупости, а наистина сериозно застъпена социална политика. Сериозно застъпена, защото България е бедна. Докато е толкова бедна, социалната тема няма как да бъде пренебрегнат. И паралелно с това, достатъчно средства има в бюджета за защита на бизнеса. Василев е в кампания вече. Не, това е самата кампания, истина. И това, което аз ти обяснявам, има един английски кръг на партийното строителство, не знам дали го знаеш. Английски въобще, например, кръг? Да, то е така. Къде се позиционират партиите? Да. Ние сме център, центристка партия ще правим. Дали движение, дали партия ще измислим по закона, но идеята е тази, че тя ще е пробългарска. Не ми говори за войната. Така? И това това правителство, според мен, се прави за войната в Украина. Ами, какво на мен, знаеш за това? Крайната политика на демократична България не ми допада. Значи, свалят на Никола Минчев като председател на Народното събрание, откровенно провокация според всички нас от Слави Трифонов, хванат там, каквото и да е било, и те крещат, тук не е Москва. А за какво крещиш, тук не е Москва? Така, оръжията, тема, която раздели българското общество. Така. Изпращането на военни в Украина. О, да. Тема, която вече плаши българското общество. Така. Виждам, че Продължаваме промяната много залепнаха за тези теми. Защо? Не знам. Влияние от посолството? Не знам, може би да. Да. Смятам, че това не е дневния ред на българското общество. И многократно съм го казвал. А те възнамеряват ли да правят нещо? Какво си, какво виждам е какво прави. Дали ще даваме техника или ще пращаме жива сила? Това е много важно. Абсолютно важно. Някъде приказвал ли се? Не са го приказвали, но това, което видях вчера. В деня, в който изтичат записи, разбира цялото общество, че ти си нарушил морални, да кажем, да не казвам юридически норми. Да. Ти се извиняваш на Мария Габриел и отиваш в Виена на среща с второразрядни лидери на Европа, вместо да дойдеш тук и да се извиниш. Чакай, там е Урсула, не е второразрядна. И къде е тя? Що не се е снимала с нея? Искам да се извини, да. Смятам, че трябва да се извини някой. Някъде се извинява, ама трябва да се извиниш на българското общество. Абе, това е разликата между идеята... Радостине, до сега никой не се извинява за 33 години. Никой не се извинява на българското общество. Никой. Имаше един върнат мандат, който пречи на извинение 96-та година. Добре, помня го. Ама пак не е извинение. Така че не очаква извинение. А той отиде среща с Урсула. Защо? Индулгенция, най-вероятно, извинение. Защото в записа това, което той говори, е международно престъпление. Еврозона за обикаляне на критерии. Много ми е важно да разбера какво са обещали на американците. Нямам представа какво са им обещали. На Украина. Истината е това, което аз мисля, че България не може да дава нито военни на Украина, защото няма право да се меши в тая обстановка. А кой иска? В тая среда, най-много иска демократична България. Най-много иска демократична България. Най-много. За Асен и Кирил не са говорили по това повод. Говорили са. Мисля си, че те имат по-умерена позиция, но отново е доста крайна за моите разбирания по въпроса. А тя, че не трябва да пращаме нищо. Абсолютно. Той нямаме. Той няма и какво да се праща, но... Айде, ние можем да пращаме жилетки, одеяла и такива неща. Какво е това, което имат те предвид с ала-балата с президента? Не можах да разбера. Аз, Кирил Петков всеки казва, го разбира различно. Всеки един го разбира, че са фалшифицирали изборите. Да. Друго разбира, че е ползвал авторитета на президентската институция. Да. И аз по-скоро го разбирам като теб. Да. Че всъщност те изсмукват всичко живително около нещо, което се залепят. А коня съм аз, да знаеш. Коня. Коня. Кой е коня? Ала-бала покрай президента. Да. Унищожихме един проект. Да. Откраднахме един кон. Да знаеш. Е, това аз се разпознах. Се той е хубаво да седнем и да се тълкуваме 5 часа с Радостин по-отделно. Най-вероятно е така, защото аз бях уважаван и все още съм уважаван сред избирателите на ИТН и им донесох много позитиви с моята поява.
А много си надут. В смисъл имаш самочувствие, което 38 години не си направил още нещо в спорта. Добре. Нали приемаш се? Абсолютно. Аз се радвам на хора с самочувствие. Въпросът е, че сега стани министър, пък свърши нещо. Аз бях. Да не би да ти е харесало много. О, не. Не ми хареса. Не? Не. Човек, като разполага с големи бюджети, може би... Аз съм с най-малкия бюджет разполагал. На културата е много по-малък. Не, моя е по-малък. Така? Да. Доста. Три пъти по-малък е на спорта от на културата. Те само във фонда имаха повече пари, отколкото аз в цялото министерство. Виж, някои неща трябва да се знае, да. Най-малкият бюджет е на Министерство на спорта. Просто трябва да, ако ще трябва да си оправиш имиджа, трябва да покажеш на хората, че властта не ти е самоцел. Ама аз имам един друг въпрос към теб. Към мене? Да. Ти отправяш в момента твърдение, че аз имам лош имидж. Това е твое субективно възприятие за нещата, които в някакъв твой кръг. Аз му казах, че е надут, нали? Не, аз не смятам, че имам лош имидж. Аз смятам, че правя това, което смятам за правилно и съм искрен. Ти разбираш от спорт и адвокатско дело, нали? Аз разбирам от имидж. Уж. Има злоправяне по твоя личност. Добре, помогни ми тогава. А, не. Ами, много хора така се опитват да им помагаме, аз се опитам да държа някаква дистанция. Разбираш ме правилно. Не, защото така никога няма да стане шеф на СЕМ. Да, това е вярно, каквото и да е. Радостин Василев, Руди, прав си, какво правим сега? Разочарован ли си? Не. О, това между другото беше самоубийство. Ама ти много искаше да стане сега, заради това ги плюшкири, Асен. Има нещо, да. Виждаш ли как звучат твоите въпроси? Да, бе, върна ми го, добре. Еми да. Не, защото много съм искал. Истината е, защото много искам да тръгна някъде, ма наистина в правилна посока нещата. И аз между така си мислих, че мога да се променят много неща в медиите. Обаче друго е важното. Тогава осъзнах, че има една гвардия, която решава, че няма да си ти. Защо? Това няма никакво значение. Но не ставаше дума за министерство, ставаше дума за някаква смотана заплата в СЕМ. Се надей така. Ти знаеш ли колко е министерската заплата? Абе, казвам ти, че става дума за бюджети, сега не казвай, че министрите са бедни хора. В тази държава всеки тича да става министър, ти ми кажеш колко са. Да, тича. И явно изглежда много. Значи мотивацията им е лоша на тия, дето тича да стоят министри. Братно. Ти женен ли си? Разведен. Разведен си. Да. Деца? Имаме едно момченце. Голямо ли? На 10,5. Нещо каза ли детето под посучия? Нещо чуло ли, казали ли са му? Това е важно. Не, децата. Те слушат вече на тая възраст много неща. Да. Освен това мен има в ТикТок. А. Но аз му обясних, той е достатъчно голям, за да разбере, че в тази кал е така. Че ще чуя за татко неща, които всъщност не са истина и колко съм лош и колко отвратително всичко и подигравките. Най-страшното е, че до такава степен обществото свикна с опростачването и изобщо с начина на... как да ти кажа, заливане, спомия на всичко, че това поколение, което расте, вече израсне едно такова поколение, няма никакъв репутационен проблем с това. Mm-hmm. Те нямат емоционална интелигентност, която да им позволи да се обидят, да се накърнят, да. Заради това, че именно медийната среда е изключително брутална. Да. Изчезнаха. Но му обясних, защото е болезнено да чуеш за баща си някакви определения, обиди, да. Подигравки. Да. Твоя приятел Тошко се и Слави са ги правили вече. Соня, искам да кажа на Соня, че не носи гел. Не знам откъде е това. Не съм носил никога, понеже си правих допреди, да кажем, година и половина прическата назад. Да. Не с гел, с други неща, но оттам най-вероятно. А когато някой се опитва да неглижира твоите качества и възможности, винаги опират до физиологични някакви обиди. Това, между другото, тръгна, като станах председател на правната комисия в 45-я парламент. Сега кой е председател на правната комисия? Това е младото момче. Стойо Стоев, да. Той как ти се струва като председател на правната комисия? От каква гледна точка? От компетентност професионална. Момчето е компетентно. 30 годишно момче. Да, компетентен е. За възрастта си. Много сериозно чете материалите, свързани с работата на комисията. Mm-hmm. Има репутационен риск покрай него и те го изживяха с това момче, защото първо е много млад, завършва е преди 2 години, без стаж, но те нямат и по-добър. Има ли нещо, Гешев, за тебе? Не. Бойко, има ли нещо за тебе? Не. Ти имаш ли нещо за тях? Лошо мнение имам и за двама. Аз смятам, че ти имаш още нещо. Нали? Добре, така ми внушиха сега. Какво? Добре. Не се... Ти тук, правиш тук аналитична психология, явно. Не, не правя. Аз знам, че който си записва, си записваш. Не. Покажи ми. Това не е някаква... Ама да, само да кажа, че това идеите с тия записи дойдоха от Соня Култоклиева. Те не са... Вау! Това са нашите неща за записване.
тайните. Много сериозна работа. Аз имам таблет. пред тебе нищо, убеден се, защото ти неща вече остаряха да работят. Но по-важно е друго. Моралната категория, какво, кога записваш? Да. Само педофили сме записвали с тях. Ужас. Да. Искам да ти покажа това, което може да ти свърши много добра работа. Ама защо да ми върши? Това е... Аз искам да правиш още записи. А, няма вече. Това пред мен никой не говори. Не обещавай. Не обещавай. Сега, като си почнал, дай и кажи А и Б. Да. Химикалка, която сега, както казва моя екип, кой носи химикалка. Обаче това се слага тук, нали? Тук е камерата. Да. От обратната страна трябва и така да бъде закачена. Да. Малко тъпо. Е пълен букук. Обаче пише и звук. Това е сериозно. Имаме едно нещо, което се казва копче. Аз ти препоръчвам. Ма, аз въобще не ги знам тия неща. Ти за някакъв шпионин ме имаш. Ти само ти покажа, че някакъв път като вида копчета в един по-сериозни разговори, те не са копчета, ами са тук винчета и копчета. Виждаш ли? Да, да. И какво е това? Камерката седи отзад. Разбираш ли? Така че внимавай и тебе на тези. Ама няма проблем. Сега те записваме, нали? Няма проблем, да. Поне сега знам. Пак една така малка провокация. Трябва да имаме. Виждаш ли пак... как се наслага в обществото мнение във връзка с някакви твърдения на някакви лица, че някой записва истината? Можем ли да постигнем морално неокорими цели с морално корими действия? Това е много важно. Защото да записваш пак и предателство към да тези, запишеш националния съвет, който е публичен в Zoom, аз разбирам да сме в стая да. Някъде, да нямам право да го направя, да ни съберат телефони да го направят тайно, да сме на разговор, да сме в Народното събрание, да сме в централата им на Чаталджа, да сме в някаква спалня да ги окабелям. Аз не съм, аз записах един национален съвет. Смятам, че не е морално укоримо. Морално укоримо ти е. Ти ги предаде, човек. Морално укоримо е, но като чух какво има в този запис, има баланс на това, кое е морално укоримо и кое е национално укоримо опасно. Това е страшно, което си говорят тези хора. Съгласен съм. И тези 50 човека, един не се намери друг да излезе и да каже, че не е съгласен. Какво означава това? Че само аз ли съм морално усетил кури. Нещата по начина, по който ги усетих? Ма днеска видях в цяла зала в Народното събрание хората не могат да приемат, че те приемат за нормално това, което говорят. Аз не го приемам. Самото ПП, как те гледат? Няма значение как ме гледат. Народното събрание, депутатите не приемат за нормално. Обществото не приема за... Техните най-върли почитатели, нашите почитатели, не приемат за нормално това, което говорят. Бе, това е национален суверенитет, бе. Бе, това е държава, бе. Категорично. Как ще говориш такива неща? Аз съм освободил най-много служители в Министерство на спорта. Законно. Заради това, че не вършат работа, за която са в това министерство. Как ще говориш ти, че правиш законно, незаконно, с кръв се подписваш? Откъде на къде такива разговори? Посолство, добри. Как изпираш Бойко да ми обясня този механизъм на Христо Иванов? Ти разбираш това какво означава? Христо Иванов да излезе и да каже, те са лъжци. Или да признае, че е измислил начин, по който чрез някакви измислени европейски правила, които са неприложими в българския парламент, да ще банят им, а на Радостин Василев имунитет излязох и си го дадох. Нали не се предсняваш? Не, знаеш ли, че Кирил Петков и Асен Василев бяха най-върлите противници на това да си даде имунитета преди 20 дена, месец? Да. Знаеш какво каза Асен Василев? Какво? Колеги, цитирам в Националния съвет, какво ще правим след един месец, като трябва да гласуваме имунитета на Бойко? Те са знаели. Какво ще трябва да правят? Точно така. Че ще чакат да го спасяват. Точно така. Какво ще правим ние тогава? Това си мислете. Руди е ясен. Руди не е направил нищо. Това е преди месец. Да. Това е ужасяващо, което става. И съм ги предупредил какво ще стане. Предадат ли очакванията на българите спрямо хунтата от ГЕРБ? Изгарят. Феновете на ПП са решили, че това, което че ПП са прави при всички положения. Искам има някои да ги разубедиш от тях. И да не са прави. Ами не искам ти да им кажеш, защото аз се оказа, че съм на едно мнение с тебе, което в момента не е най-престижното нещо. Шегувам се пак, извинявай, ако ти звучи. То обратното не е също. И обратното не е, да. Тези хора смятат, че техните вождове са прави. Аз смятам, че Василев свърши работата на журналистите и на службите. И въпреки, че това е морално укоримо, защото все пак са твоите хора, той показа как се работи. И тук идва последния въпрос, най-важния. Анализа на Радостин Василев, как бяха купени ПП-че да перат Бойко? Как, какво се случи там? Нали гласувахме за тях и ти си бил там за тях? Приеми, че двамата сме подведени. Как ги купи той, бе? Не знам. Казах ти. Или зависимости, или някакви записи, или някакви компромати, или много брутална външна намеса, която ги сближи.
Единия го е страх от Магницки, изключително много. Има ли за какво? Има за какво. Говореше ли се това? Говореше се. Ето те го говориха на този сайт. Не, в ПП. Говореше се. Аз търся още извън. Кирил и Асен, самите тях, според мен ги е страх за нещо, което са правили като министри. Да. Мен не ме е страх. Да. И това е изключително страшно. Кирил и Асен ги е страх за нещо, което са правили като министри. Да. За да си пазим и на нас ще ни повдигне за имунитета, и на Бойко, и на това. Така ли? Така казва в записа. Да. От какво ги е страх? Не знам. От личен компромат някой е гол на бюрото в Министерския съвет? Или са направени в икономиката, която се ги... Имунитетът ти не те пази от личен компромати. Имунитетът е относно наказателно преследване. То се извършва за извършени престъпления. А според тебе, това е нещо, което се направи в икономиката? За да говориш ти, че Гешев ще повдигне на Бойко. Вероятно и на нас. То се чува на запис. Христо е измислил механизъм, който да ни пази 6, да пази Бойко 6 месеца, да шиканираме, забавиме процес. Така? Докато премахнем фигурата на главния прокурор с конституционно мнозинство, ако има такова, или докато не го отстраним с механизма за разследване, който вече е приет. И това нещо, срещу което аз се борех, един механизъм за разследване, той стана криво разбран, изопачен механизъм с една определена цел, най-вероятно. Да ги пази тях общо. Той се изпира през нас. И ти го признаваш пред 50 човека, те нямат проблем с това. Христо Иванов ще пере. Не, аз нямам те. Съмнение в поведението на Демократична България. С това, което съм виждал отвътре, това е субект, който не заслужава политическа подкрепа. Никакво съмнение съм имал, но бях изключително сигурен, че те не могат да отровят Продължаваме промяната със своите... Не искам да ги квалифицирам, но ги отрових. Със своите американски хапчета. Да. Аз съм евроатлантик. Аз потвърлям. Аз съм евроатлантик, аз не съм проруски настроен. Да. Аз не съм човек на Радев, аз не съм на Кремъл, аз не съм на службите. Да. Но не мога да приема, че аз съм се клел в законите и конституцията на Република България, не в Конгреса на Америка. Но не мога да приема, че ти, след като са минали изборите и при положение, че 80% от твоите гласове са анти-ГЕРБ, ти искаш да излъжеш своите избиратели. Няма такава партия, която да го направи и да иска да съществува. Приемам твоята мотивация и да прекратим това. Добре. Мога да те критикувам много сериозно по отношение на великото всеобщо разочарование от политиците, към което ти допринесе. Това не знам каква ти е вината, не знам от какво си бяга и какво си търси, но усещаш ли идеята, че всички са маскари? Да, и тази идея, за съжаление, ползва само ГЕРБ. Да. Те имат дивиденти от това нещо. Да. Но за съжаление, аз това виждам, както много българи, очакванията ми се сблъскват с това, че всички са маскари. И трябва да търсиме някакъв лакмус, не линкмус, който да формира някакво наистина представителство истинско, защото в момента Продължаваме промяната, Демократична България не отразяват електоралните нагласи на българските граждани. Те нямат морално право да правят правителство. Или отразяват на много малко, на най-крещящата част, на някакви хора, които много ги моля, умни хора, мои приятели, те продължават да твърдят, че ПП-тата могат да управляват. Не дейте така, бе. След това, като изважда Радостин, независимо от неговата мотивация, ще ми простиш, просто те не могат повече да управляват. Освен това, те генерално ви предадоха какво повече правите с тях. Ако си загрижен за България, не дей да излежеш самодоволен. Излежеш доволен от това, което си направи, а това би трябвало да бъде твоя катарзис, лична трагедия. Ама аз не съм доволен. Напротив, аз съм нещастен, но не се чувствам виновен за това, което съм направил. Мислиш ли, че ако бях замълчал, аз бях решил да напусна заради тази прегръдка, щеше да е тихо и елегантно, щеше да ми повярваш ти или българското общество, ако пресъздам това, което се говореше на този национален съвет? Да, Радостин без запис щеше да е обикновен предател. Сега може да се каже, че е помогнал... Че е аргументиран предател. Не. Помогнал е за онова да знаем какво се случва в кухнята им. Да. А което е много важно, защото те взимат решения без нас. И ги взимат на основата на 7%. Тук вече съм бесен. Разбираш? Така е. Така че не те поощрявам, но те моля, ако имаш запис, аз ще го пусна. Ще го намеря тук пред става. Нямам. Защото вече тебе ще е срам. Нямам, това е истината. Няма да ме е срам. Няма те срам. Не, но няма да го, нямам такъв и няма как. Вече съм ужасен от то сеир. И най-страшното беше, че ако ти не бе... Те пак ще направят правителството. Вероятно. Но сега е ясно, че има не просто натиск. Те са решили да направят на всяка цена, на всяка цена. И тази цена съм убеден, че я плата аз. Вие ще я платите, защото май не става дума просто да ни ограбват този път.
Тук става дума за, наистина за геополитика и направо ще ни счупат държавата. Дано не става дума за война. Продължавам да се надявам той да има още записи, защото аз пак ще кажа, че върши работа на журналистите, а тя понякога е мръсна. Мисля, че добро определението. Добре. Пак ще кажа, не дайте да мразите водещи, ако не ви харесва госта. Аз съм на път да му призная някои заслуги, обаче за тях медал няма да получиш. Особено тиквен няма да получиш, защото тиквата не раздава тиквен медали на хора като тебе. И ви моля да ни помогнете заради това, че ние успяхме да убедим Радостин да дойде при нас. Нали нещо не сме нещо престъпили някакви граници? Не бе, всичко беше. Аз го казвам не за друго, ами защото съм поканил Кирил Петков и Лена тук. Те трябва съвсем спокойно да се чувстват. Да дойдат. При положение, че отнесем толкова любезно с Радостин, би трябвало да бъде същия разговор. Нали? Благодаря още един път.